Един от най-тъжните дни в годината е Велики петък, или известен като Разпети петък. Тъжен, защото ние възпоменаваме смъртта на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Полагането му в гроба. Онзи, който е живот, онзи, който носи живот, влиза в гроба. Неговото тяло е свалено от кръста. В един такъв момент ние преживяваме именно мъката и страданието от всички тези тежки и трудни моменти, които изпита Спасителят и по време на своето разпятие. И сега с бездиханното тяло, което ние полагаме в гроба. Божия Син, който дойде за нашето спасение, който се подложи на тези страдания, който се подложи и на смъртта, за да можем ние да бъдем изкупени, за да може Той да победи смъртта, за да победи злото. Да, този ден е тъжен, но същевременно с него, с тъгата, с мъката, се прокрадва и надеждата, че след смъртта следва възкресение. На този ден ние възпоменаваме именно полагането на тялото Христово в гроба. Затова в средата на храма се издига една специална маса, на която се полага плащеницата на нашия Господ, изобразяваща погребението му, тялото му, Божията майка, апостолите, жените, които съпровождат към гроба неговото тяло. И тогава всички ние като християни, за да съпреживеем тези трудни и тежки моменти, които е изпитал нашия Спасител, да бъдем съпричастни на Неговото дело, на Неговата жертва, се отправяме към храма, за да можем, влизайки в храма, ние символично да се поклоним на Неговия гроб. И така както ние посещаваме гробовете на нашите близки покойници и винаги отиваме там с желанието да ги почетем, да занесем цветя, да занесем най-красивото, най-хубавото от себе си, хубавите спомени, така и ние днес отиваме на гроба Господен с цветя в ръцете, за да можем по този начин да изкажем нашето уважение, да изобразим нашата вяра и, поставяйки цветята върху светата плащеница, върху гроба Господен, ние се покланяме, като минаваме отдолу под нея и по този начин показваме и своята признателност, и своята благодарност, и своето уважение към подвига на нашия Господ. И тук ние не отиваме с спомените, а отиваме с молитвата, за да изпросим от Бога и ние да бъдем помилвани. Над нас смъртта да няма влияние, а заедно да се погребем за греха, да възкръснем за вярата и за вечния живот. Ходенето в този ден в храма и минаването под така наречената маса, т.е. под плащеницата, нито за здраве, нито за късмет, нито за всякакви други суеверия, които се измислят, а единствено да бъдем съпричастни на онова, което даде сам Христос за нашето спасение, своя живот. Така изразяваме своята вяра. Носим тази живост, която ни прави съпричастни на всяко едно действие на нашия Господ. И очакваме Възкресението. Възкресението, което да прогони тъмнината и да ни даде светлина. Велики петък е ден, в който ние смирено размишляваме за кръстната жертва,
за смъртта на Спасителя, ден, в който утихва всичко, ден за молитва, за преклонение и за участие в богослужението, да възпеем Христос, който е в гроба, с надеждата, че ще го възпяваме на другия ден, възкръснал, носещ мира, изкуплението и спасението на човека. Амин.